Здравейте, вие сте на нашия нов канал Сестри Чокос. на български. И тук ще качваме много весели видеа и моля за да ни поддържите, моля ви, лайкнете това видео и се абонирайте за нашия нов канал. Ще се радваме. Лайк! След утре Мимито има рожден ден. Да, на 4 септември и моля, искам до 4 септември, моля, наберете 100 абонати. Ще бъда много радостна, пък и Дарито също ще бъде много радостна. И това ще е подаръка от вас за Мимито. За мен, да. Много ще се радвам. А пък, ако имате Roblox, не забравяйте да се купите Robloxи. Ето тук ще бъде моят ник от Roblox и този ще бъде на Дарито. Обичаме ви! Чао!